Сега отново към инцидента с футболиста Благой Георгиев в Колизеума в Рим. Колизеумът далеч не е единствената световна забележителност, върху която изникват надписи на български. Дали това е роден специалитет? Обяснението на специалисти и туристи от Яна Николова и оператора Росен Илиев. Българска следа върху катедралата във Флоренция и върху крепостно оръдие в Марокко. В Йерусалим е същото. На вратите на църквата на Божи гроб за поколенията се е разписал Петко от Копривщица. А в София Никол и Гошо са решили да увековечат любовта си на стената на Софийския университет. Една улица ни дали от друга подобна гледка. Тези футболни фенове едва ли са стигнали до лавиците с книгите. Но пък защо да надарят едно рамо за любимия отбор на стената на Народната библиотека? Културолог сред радиожурналистите Драго Симеонов има свое мнение за нещата. Здравейте, уважаеми слушатели! Започва световедния блок на Дарик. Гласът на радиожурналиста. Ако от спортна гледна точка наблюдаваме тази новина, това означава, че български футболист най-после се прочу в Италия, даде автографи на Колизеума. И гласът на културолога. Благо Георгиев спази една много дълга традиция. Тази дълга традиция е почти анекдотична. Ние много добре си знаем какво казват българите, като отидат на някакво знаменито място. Пиши К и да си ходим. Отново в центъра на София. Потъваме сред чужда реч и щракане на фотоапарати. Всекидневие с екскурзовода Деница, наред с драсканиците по сградите. Най-често виждаме Левски ЦСКА. При нас в Турция е същото. Който и да си, кралят на футбола, друга звезда или обикновен турист, недопустимо е да посягаш на исторически паметници. На мен лично, някой, например, докато си разказваме за забележителностите, да изтича и да напише нещо на някоя от сградите, никога не ми се е случвало. За Деница и друга да се драска, но само българите смятат, че е безнаказано. Ние няма защо да му се сърдим. Благо Георгиев е един от анекдотичните герои на нашето време. Има много Благо Георгиевци, които не са достигнали нивото на Благо Георгиевост, което той носи. Така че лично на мен той ми е дълбоко симпатичен и много ми се иска да го бяха оставили да изпише нещо по-дълго на Колизеума. Значи и световната култура е изгубила. О да, точно така. Световната култура изгуби, че не позволи на Благо Георгиев да остави своята марка върху Колизеума, но тепърва ще си пати световната култура от това. Един ден ще го молят да си остави инициалите там, късно вече. За новините на Нова, Яна Николова.